от мен. Аз съм Йотка Калашева в групата на 64 годишните. Има и по-големи има. Констатираш, че 63 и 64 сме най-малко. Така че, какво ми даде Vision? Даде ми възможност да имам не само 4 внука, а да имам и 3 правнука. Пред вас е най-старата прабаба. В здравен аспект, капсулова киста на гърдата от 2005 година. За тези, които днес са за първи път тук, мога да кажа едно. Мили хора, това, което чуете, приемете го така, както го чувате, защото то е истина. Ние не се преструваме пред вас. Знаете едно, този, който вземе решение да тръгне, ще спечели. Този, който не спечели, ще остане като мен. Ето хората, които са тръгнали даже след мен в Vision, вече са на пиедестал, вече са на високо ниво. Аз се отказах. Знаете ли защо? Аз казах, не съм лекар, това не мога и не искам да го правя. Това ми погоди лоша шега. Така че не си погаждайте тази шега и тръгвайте напред с него. Благодаря ви.